общността на човека. Такъв поглед там би могъл да се информира и да намери информация, много, много полезна и интересна, вероятно за всяка една от историческите доктрини за природа на човека. Истината е, че сценария това е превес на съставената доктрина за идентичността на човека е една наречена научната доктрина, която се съсвязва на съставената версия на съвременните науки, това са в случая на първо място биология, с всичките важни разклонения.